Здравейте! Представям ви пералния Samsung с капацитет от 11 кг, максимална скорост на центрофугата 1400 оборота в минута, клас на енергийна ефективност А, с функцията AI Eco Bubbles, автоматично дозиране на перилен препарат и регулиране на процеса на пране благодарение на функцията AI Wash, годишна консумация на енергия от 48 кВт-часа, нивото на шум при центрофугиране е 72 дБ. Размерите на уреда са широчина 60 см, височина 85 см и дълбочина 60 см. Още по-подробни функции относно пералната машина може да намерите на нашия сайт proday.store. За поръчка може да се свържете с нас и на посочените телефонни номера. Може да ни намерите в TikTok, YouTube, Facebook страницата ни. Очакваме ви до скоро!